Стела Николаева е само на 15. За крехката си възраст тя винаги има собствено мнение и афинитет към красотата и гледките, които секват дъха. Това личи от фотографиите й. В тях тя отразява моменти от живота на местното население в различни градове в Англия и Черна гора. Запечатала е красотата и на много известни забележителности в Париж, но под необикновен ъгъл. Най-силно впечатление ми направиха Лондон с неговите забележителности в лицето на Биг Бен и кабините телефонни и площада Трафалгар. Също ми направи голямо впечатление аквариума в Турция, от който има няколко снимки, и Айфеловата кула, която съм снимала под един различен ъгъл. Колко различен ъгъл? Обясни ми. Бях на втория етаж и погледнах нагоре и видях нещо ново, което не бях виждала по снимки на фотографии и реших да го заснема. Представя различни държави, пък ние нямаме възможност да посетим тези държави. Тя има възможността да посети всички съседни страни, така че по този начин ние ще пътешестваме с нейния фотоапарат и с нейното чувство за красота. И така сложихме тема на изложбата с фотоапарата и ентусиазма на Стела Николаева. Интересът към фотографията при Стела Николаева не е случайен. Повечето хора го правят за да запомнят нещо, аз го правя за да запомня точно определено нещо и то е красотата на нещата, които съм снимала. Фотоизложбата е пример и за приемственост между поколенията. По решение на Европейския съюз 2012 година е обявена за година на активно стареене и солидарност между поколенията. Ние много държим на солидарност между поколенията, преди всичко и защото винаги до учителя е съвсем естествено нормално да седи ученик. Ние трябва с младите да намерим общ език, да си помагаме, да се разбираме, за да живеем в едно изпълнено с уважение общество. И тази изложба няма да радва само членовете на Учителски пенсионерски клуб Търговище. Тя също ще се превърне в пътуваща. Ще бъде представена в регионална библиотека Петър Стъпов, както и в първо основно училище Христо Ботев, където Стела е учила до 7 клас.